Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал! Обещах ви вчера и трябваше да пусна епизода днес. Да! Ходих, пазарувах на баба ми, на майка ми, на не знам кой, но съм обещал и щом съм обещал, трябва да го свърша и трябва да го изиграем този епизод. Играе ми се много, но все не намирам време, затова много моля всички. По един коментар, задължителен коментар, задължителен от сърце, по едно лайкче, задължително от сърце и който иска, не ви задължавам да се абонира за моя Twitch, който ще бъде винаги отдолу като първи коментар и в описанието, където аз често пускам стримове. Вие не ме виждате тук в YouTube, но аз съм в стримовете. Някои хора знаят, цъкаме всека седмица Food Champions, тази седмица имам 15 мача и 14 победи, а от моя профил играе брат ми и един приятел, които имат 15 мача и 3 победи заради тея. Гол 2 сме, но заради тех за малко да не бъдеме гол 2, защото последните 10 мача съм ги изиграл без да загуба. Особено последните 2 и така ми правиш сърцето, умирах. Миньор Перник бие без мене, защо мене има? Мене не знам. Или съм наказан, или съм контузен. Те ме мотат, какво ме мотат тебе? Излизам на върха на атаката, разбира се. Трябва да сменим номер 100, но не ми дава. След около... Мисля, че следващия матч вече ще можем да играме с друг номер. Хайде, приятели, абонирайте се, цъкайте камбанката, цъкайте лайкове и коментари и абонирането в Twitch. Най-важно ми е, между другото, абонирането в Twitch. Ще ви помоля всички, защото там не имаме много хора. Добър вечер, добър ден, приятели! От Перник, стадион Миньор, срещу Спартак Варна. Абе, кой се опитва да влезе, снимам епизод, бе? Еги, те ме почнаха да ми влизат в акаунта. Остаете да снимам епизода, бе, фанатика, айде, асистенция, бате! Ей, седете, не бързайте да таковате, бе, седете, не бързайте! Говорим на тея, моите, на брат ми и на оня приятел, къде ми влизат постоянно в профила да играят FIFA. Заради тех не мога да се класирам, аз имам потенциал за гол 1 и заради тех съм... Или гол 3, или силвър, са напри гол 2, 15 победи, 15 мача, 14 победи. Айде асистенция. Брат ми влиза. Бегай, бе, няма да играеш, бе. Няма да играеш, бе. Като се научиш, тогава ще играеш. Айде асистенция за фанатика. Стига си, викал ми, вика. Бате, аз снимам, какво да не викам, остави ме. Много искам Миньор Перник да успее да влезе в А група и да видим какво ще стане. Дали тази кариера може да се развие реално и готино. Не ми я давай така. Камерата нещо не излучва на най-доброто качество. Нещо и става. Ще я фърлим. Си купим нова. Ма не имам пари. Аз съм беден и прост. Първото полувреме завършва при резултат 1-0 за Миньор Перник. Само един е нашия удар, един точен, аз имам асистенция, което за мен е чудо, тъй като Владислав Методиев не подава, не е като фанатика да прави повече асистенции, отколкото голове. Индивидуалист, номер 100, две кръгли нули, с една единица, първи номер отзад напред. 1,72 висок, те всички са по-високи, бе, братко, аз не мога да се борим. А нашите не аз свалят по земя топката да ги направя аз пастет. Ей, дай бе, бате, не имам нито едно положение, този матч не ми подавате. Дай, извеждай! Аз съм! 2-0! Браво, бе! 11-ти гол за сезона в 16-тия матч на Владислав Методиев. Ето това е. Много е бърз. И определено тук нямаше как да бъде спрян. Простреля вратара на Спартак Варна. Отлично, отлично. 2-0. Леле, май напрек дусп. Майко.
Леле Боже, какъв съм смотан. Жълт картон. Малко съм груб, малко съм патръв и груб. Аз исках топката да ритна, след 20 минути го наприх тоя шпагат. Дано да не паднеме заради мене, поне водиме 2 на 0. А, браво на вратаря! Топа бие в него. 2 на 0 победа за Миньор Перник с асистенция и гол на Владислав Методиев. Аз съм много блед като платно, но вие трябва да ми дадете по един лайк, за да ме мотивирате, и един коментар, за да продължаваме напред. А може и да се абонирате за моя Twitch. Подсещам ви пак, защото там пускам често стримове. И... така. Трябва да си помагаме взаимно. Ето ги останалите мачове. Ниска резултатност, като изключиме мача между Надежда Доброславци и Марица Пловдив. Локо София бие. Трето място сме. И сме на 4 точки от първия, така че ние сме си в борбата. Ние сме си в борбата. Отваряме трансферния прозорец. Може някъде да ни искат. Нещо ни искат. Има някаква оферта, приятели. Какво се случва? Нещо мисли тая игра. Я да видиме. Имаме оферта от Миньор Перник да подновиме договора. Подновяваме си договора с Миньор Перник, да, подновяваме си, играме реално, не търсиме други оферти, чакаме такива ако дойдат. Сега искаме нов номер, вие така казахте, 13-ката ни е заета, 9-ката е заета, не знам какъв номер можем да искаме по-готин. 8-ми номер е зает, те всички са заети бе хора, 10-ти, 11-ти, само тъпите не са заети. И аз искам 7-ми номер да ми дадете. Ще ми дадат ли 7-ми номер? Едва ли ще ми дадат 7-ми номер, ама аз може да пробвам. Искам го 7-ми номер. Да, искам нов договор с Миньор Перник. Миньор Перник си заслужава да си останеме до края на сезона и може и след това, ако отборът се класира за група, ако не, чакаме си шанса някъде да ни поискат. Не бързваме да си ходиме както миналата кариера, хайде тука, хайде там, 200 отбора да сменяме. То така не е реалистично. Здравейте, приятели! В Бургас сме! Черноморец Бургас срещу Миньор Перник. Хубаво време за игра. Има фенове по трибуните. Не много, но все пак има. За родните стандарти тази публика е добре. И начален съдийски сигнал. 7-ми номер ми даваха. Охо, браво, 7-ми номер. Много ми отива. Леле, бати якото. 7-ми номер, Владислав Методиев. Явно съм много важен за отбора, щом взеха седмицата на колегата и ми я даваха. И гредата ли оцелиха тука? Ето една много голяма опасност. При моя грешка, ето го този удар и гредата ни спаси. За малко да бъда грешник. 95% точност на пасовете за Черноморец. Това не е никак малко. И пак ще ме реши, има за мене жълт картон. Аз съм грубян, аз съм такъв. Така играем аз. Окей. Ще се разбереме. Другия път ще се поправим. Искам да му взема топката, ама закъснявам с половин час. Натискат ни доста, да ви кажа честно. Натискат ни доста. И владението е за тях. И още е мачкат ни. Не, не! Вратара ни спасява. Този 9-ти номер за втори път има шанс. Миналия път оцели града и определено не е въобще безопасен. Никак не е безопасен. Ето го този удар. Определено Черноморец Бургас играе много добре. Надиграва ни по всичките критерии на футболната игра и ние нямаме никакъв отговор към момента. Единственото хубаво е, че не сме допуснали гол, но не играем добре. Та можеше да стане, ако беше продължена играта. Първото по време завършва при нулево равенство.
но владение, удари, всичко е в полза на Черноморец Бургас. Сега след малко ще ме сменят, като не вкарвам и нея асистенции ме сменят мене. Мате, стига бе, свалете тази топка на земята бе! Ах ти смотаняците, бах! То ще ни вкара накрая, сега ще ме сменят, нали? Като че ли имам някаква вина, че тези смотаняци не могат подадат една топка, бате, давам всичко от себе си. Сега ме сменят, аре, гледайте си работата, бе. Нека да ни бият, защото сме смотаняци, бате. Остете ме да играем. Тоя матч протича много зле за нашите, но заслужено ни повеждат. Аз съм много нервен. Не видам се така, защото давам всичко от себе си, опитвам се, но не получавам никаква подкрепа от моите съотборници. Накрая и отгоре даже ме смеят. Матчът завърши при резултат 1-0 за Черноморец Бургас. Тъкмо тръгнеме да гониме първото место и се насереме така. Биха ни, много ни биха. Смисъл, играха много по-добре. Надиграха ни тотално. Добруджа прави 2-2. Нефтохимик 1-1. Фактически не дърпа толкова много, но другите отбори са били. И затова сме на пето място с еднакви точки като третия. Борбата е безмилостна. Сезона ще бъде направо уникален. Приятели, това от мене. Извинете ме, че са само два матча. Щеха да са три. Поне. Отивам да гледам капките. Обещал съм ви за утре епизода, така че имате го. Пак ли ме наказват мене, бе? Ле, майко, аз още един матч няма да играя, май. Чай да видим какво ще стане този матч. Биеме, 1-0, биеме Беласица Петрич. Я да видим на кое место сме. На трето се връщаме, добре. Каряна е Ерден и Севлиево грешат и сме на 3 точки от първия. Това е добре, това е добре. Много ме наказват. Ритам ги, блъскам ги. Пак ще ви помоля. Цъкайте, лайкувайте, коментар задължително. Задължителен е коментар, защото канала умре от всекъде. И едно абониране в Twitch, няма да е излишно. А аз ще се върна пак, за да снимаме още и още и другия път. Не тия бледи чедъри. Гледайте го, е тоя чедър. Какво прави, не мога да разбера. Що така снима? Е, сега гледайте, сега се оправи. Ама така ли да стои чедъра? Е, сега е качествен. Другия път така ще снимаме. Здравейте, приятели! Какво става? Нещо не е на добре. Явно трябва да е по-близко тоя чедър, да ви кажа аз. Аз съм го служил на 3 км. Добре, де, това е от мене. Айде, чао! Ще се видиме пак!